Дърти го бие всичко. Ти? С един словец да пошише ракия, че за един час ще свалим главата на едно ренде. На 40 минута главата беше отгоре, защото той знае какво да прави, аз знам какво да прави и същото рано. Викам, дай половината инструмент при мен, половината при теб и само штръкат три чотки и това е нормално. Да, много иска да си. Има апартамент. Избегаха комарите! Гледай че ти колко запахи. Оп, Коста! Забърсай, Алек. Само с гумата. Къде нещо, да си плачи? Не, само забърсал с гумата. Той малко. Да, той го кара бавно да види... Каза нещо, като го питахме първа бавно с... Да, и не можа да го изрази. Всеки оборота течи за някъде и постоянно се закопава. Там ти трябваше мощно да настъпиш да развърти ли страни. Изяде го там. Тук нещо... Той се опита бавно. Не може бавно. Я махнете тая... Я махнете... Не, той ще го опита е така в момента. По-добре го махне. Трябва да втора. Каската само да не я изсипеш от някъде. Как се вика, загуби го далече от колите. Далече от колите. Там красите го сложи, там не кара никой. Да, окръсталака е там долу и... Явно си пометате се. Я махни, че сега идва Коста идва. За неговото каране Той ще ми е от тук. перфектно. За неговото каране перфектно. Не само да се харесва колко неща Бегайте оттам, защото май от тук ще се намъртви. Не, сега ще завие той. Газ да даде. Обаче виж сега как не могат да го изкарат това вода. Газ трябва да даде. Няма да го изкарат. Върнете го, слоя нагоре. С газ! Напред газ! Той сега ще пробва страничния такова. Страничния който е. Чувам, че вие машинката, да. Точно като ритмата ключа. Точно като ритмата ключа отзад. Абе, Жоро, как да го финализирам, нали? Тук има и снимки. Какво си ви запазва? Защото свършите ще се опитам да го финализирам. Чепа. Видя ли го сега странично? Да. Има ли ефект? Има. Нали? Да. Но трябва да му свикне, смисъл. Ма чакай, аз не съм го включвал още, за да го тествам като Май да се те го включиш. За Те го страничните. включвам сега. Сега искам да видя как ми излезе странично коловода. Аз като я Трябваше да дадеш газ. Значи и двата случая, когато се опита да издадеш с нормалното завиене с това, тя гумата пързара по полза, ако дадеш газ ще се качи. Добре, ма после ми хрумна идеята да го карам на левата страна. Така както е да го карам. Нищо пак, по същия начин тя се пързеля и чак за това е тук му кинува. Ако вече дал отгоре газ, ще го влезе веднага. Със сигурност е. Аз не го усещам. Само че въпросът е, че нали, като изгледа джип по тебе и малко и кофти бъдеш да дадеш газ и да се усилиш към него.